Разбирате към президента на футболния съюз. Редно е той да коментира, не аз. Кажете какви очакванията ви за мача до вечера? Аз им казах и на колегите. Очаквам победа. Колкото и да ви звучи така оптимистично. Обсъжда се вариант да играят повече млади футболисти в отборите. Да, обсъжда се, но господин Михайлов ще ви запознае с решението. Темата лесните останали тема за обсъждане? Все пак. Естествено, че е тема за обсъждане. Всеки един от нас в изпълкома го вълнува състоянието на двата ни така, водещи клуба, така че нормално е да обсъждаме и да се чудим с какво можем да помогнем. Като изпълком може ли да направите някакви компромиси след 31-ви към значи, клуба? Компромиси изпълком не може да правиш, защото компромиси трябва да ги направи УЕФА. Така че ако смятате, че УЕФА може да направи компромиси, се върнете към нея. Има ли атака срещу ЦСКА? Какво разбирате под атака срещу един ЦСКА и от кога? Твърдич има масирана атака и кампания срещу ЦСКА. Томов няма какво да го коментирам, нали? Той може да ви развива всеки конспирации, нали? Сега друг е въпрос, вие дали му вярвате. Нали? Така че вие сте интелигентни хора, моля ви се. Нали?